Някога в житницата на България, Добруджа, са живели гетите. Те били едни от най-смелите тракийски племена и живели и на двата брега на река Дунав. Били известни със своята конница и били изкусни майстори на лъка. Според Херодот, гетите били най-благородните, както и най-справедливите от всички тракийски племена. Когато персите, водени от Дарий I Велики, водят кампания срещу скитите, само гетите оказват съпротива. Един епизод от историята на тези славни хора е засвидетелстван от няколко древни писатели. Когато Лизимах се опитал да покори гетите, той бил победен от тях. Владетелят им, Друмихет или Друмигет, го взел в плен, но се отнесъл добре с него и го убедил, че ще спечели повече като съюзник, отколкото като враг на гетите, и го освободил. Друмигет бил владетел на гетите от двете страни на долния Дунав, в земите на днешна България и Румъния, около 300 години преди новата ера. Столицата му носи името Хелис. Откритата през 1982 г. свещарска гробница в западното Лудогорие поставя Хелис в тази околност, където са намерени останките на голям деревен град и множество други тракийски гробници. Главното божество на гетите, както и на даките, е бил Заумоксис, наричан понякога и Гебелейзис. За римският поет Овидий, по време на продължителното му изгнание в град Томис, днешна Констанца, се твърди, че е писал поезия, сега загубена, на гетския език. Гетите са отъждествявани често с даките, като много древни автори не правят разлика. Множество пъти гетите са отъждествявани с готите, които завладяват цяла Иберия и дори Италия. Историкът Йорданес или Йордан пренася по-ранни исторически разкази за гетите върху готите. В края на 4 век след новата ера, Клавдиан, придворен поет на император Хонорий и патриций Стилихон, използва етнонима Гетае, в превод гети, като название на вестготите. Едно от племената на гетите е било това на масагетите, които са обитавали земите между Каспийско и Аралско море. Самият Кир Велики загинал в битка срещу тях. Гетите на Балканите процъфтяват особено през първата половина на 3 век преди новата ера. Около 200 години преди новата ера, властта на гетския владетел Заумодегик се простира чак до Хистрия, както показва открит надпис. Други силни владетели са Золтес и Ремакс, около 180 години преди новата ера. Древните автори Страбон и Дион Касий казват, че гетите са практикували владетелски култ. Гетите и даките се обединяват в голяма държава, наричана днес Дакия, и водят продължителни войни с Римската империя, като император Траян успява да завладее Трансилвания, но по-късно гето-даките се я връщат.